Чудно постно ястие е буранията с кисело зеле. И вижте как се приготвя. Сварява се 1-2 чаши зрял фасул. След това от последното останало зеле трябва да вземем и да го нарежем. Запичаме сушени чушки в сух тиган или на плочата на котлон. Междувременно трябва да се нареже прас лук, може и разбира се с кромит, но с прас лук става по-благо, и за кратко се запържва в олио. След това се поръсва с малко брашно, за да се оплътни ястието, и подправя с червен пипер. Посолявам и разреждам с малко от бульона на боба. Време е да се сложи киселото зеле и запечените чушки, които натрушавам. Зелето се смесва с боба и се задушава около 20-30 минути. Накрая подправям с джоджен и чубрица. Ако не харесвате чубрица, не намразвайте рецептата, просто не я ползвате. Добър апетит!